Една необичайна тема, европейската тематика, с подходящи думички, с подходящи средства и с усилията на двете преподавателки. Виждате, че те знаят някой път повече от нас. Искам да ги поздравя за усиления им труд през цялата година, че в крайна сметка накрая показаха в чест на Деня на Европа своите знания и както обикновено госпожа Бакалова в нейната си част да даде някакви малки подаръци за това, да им благодарим за усилията, които те положиха през цялата година. Ще разгледам. Заповядай. Виждате, че може да се случи. Хайде първо ви да излизате. Излизайте, милички. Който си получи подарък. Ето, заповядай. Заповядай. С движенията е, че И не оставам да я върта, но няма да ми